iCreate е платформа за обмен на идеи за разпознаване на таланти в областта на науката, изкуството и високите технологии. Замислен е като фестивал за деца от 5 до 14 години. Основната идея на iCreate е да вдъхновява децата и да помага на родителите да откриват техните таланти, като ги стимулират да посещават ателиета за изкуство, за наука и високи технологии и да развиват тяхното бъдеще. И не случайно избрахме местата, където се състояха днешните ателиета. Едно от тях е пространство, което ни беше предоставено от Eleven. Пространство, в което млади компании, които развиват иновативни продукти, неща, които се случват в България. Самото пространство вдъхновява децата и те самите си казват: и аз ще работя може би тук след 10 години. И аз ще създам продукт, който ще промени живота на защо не целия свят. Всички знаем, че промяната започва от най-ранно детство. Ето защо ние решихме да насочим нашия проект именно към децата. От най-ранна възраст започва промяната. Много приятна изненада се оказа нашата колаборация с Българската академия на науките. Техните институти всъщност са много демократични, много модерни и съвремени, в които работят млади хора и представят иновативни проекти, които разработват абсолютно на световно ниво. Това, което искаме като основна цел за следващите ателиета, е да поканим частни и държавни училища, водещи както в София, така и в страната, които да представят техните образователни програми и добри практики, с идеята да споделят тези практики и образователни системи не само с децата и с родителите, за да може всяко едно семейство да има по-точен и правилен избор. Защото бъдещето на нашите деца е най-важно за нашето общество. Ателието, което мен лично най-много ме впечатли днес, беше ателие направено от децата за децата. Един от нашите партньори, Англо-Американското училище, беше организирал със своите деца презентация за училище в облаци. Децата обясниха на родителите и на другите деца по какъв начин те могат да използват високите технологии за един по-добър и по-ясен училищен процес. Това е един много добър пример, който съм убеден, че може да бъде използван от всички и от цялата образователна система в България, за да може новите технологии да достигат по по-подходящ и по-лесен и разбираем начин до самите деца. iCreate се случи първото издание, което беше посветено от около 3000 души, минаха през детските ателиета. Това е за нас един голям успех и ние сме щастливи да сме създатели на нещо толкова положително и нещо толкова градивно. В ателието Пътуване в космоса децата разбраха какво е, що е то космическа храна, по какъв начин се хранят космонавтите в космоса. Докоснаха се до въпроси като кога хората ще колонизират Марс, какво следва, какво предстои отвъд рамките на Земята. С нашите партньори от Sound Ninja имаше ателие, което беше посветено на създаването на музика, използвайки високи технологии и компютри. Това беше темата на ателието деца-композитори. Бяхме организирали също така и ателие с дронове. Децата имаха възможност да видят как летят дроновете и след това да видят кадри заснети от дронове, които бяха над 60 метра във въздуха. Едно ателие беше посветено на 3D технологиите и 3D принтера. Там децата се докоснаха до тази висока технология, която позволява направата на фигури през 3D принтер. В ателието Ние сме химици, децата имаха възможност да зареждат батерии, използвайки плодове.